години сме заедно, но малко наедрели. Някои вече са женени, а други почти са успели. Пак сме в клиника, но в нов епизод. Хора най-различни от тука минават. Някои просто тръгват, а други пък остават. Но всичко е смешно най-вече. Здобихме се с малко човече. Елате на преглед. Проблемът е ваш. Свободно ли? Зависи от гледната точка. Как така? Еми аз вече свърших тук. Какво става тук? Ами аз... Доктора тук... Това не е доктор, това е санитар. Още по-лошо. Вече дори нямате квалифицирани кадри. Аз викам да ги бойкотираме. Че аз дори не съм болна. Кой ми дава лиценз на тия? Ало! И бяха тези? Пациенти чакаха за вас, обаче вицата нещо ги излъгал и те си тръгнаха. Ти какво си ги излъгал? Нищо не съм казвал. Имам чувството, че някъде съм ги виждал. Май те юпита. Идват тук с проблемите си, а не могат да изчакат лекарите да се наобядат поне. Гледайте! Виждате! Ужас! Педро! Да! Виждаш ли това, което виждам и аз? Капитане! Виждам! Какво виждаш? Това, което и ти виждаш! Ужас! Здравната каса ни превзе! Педро! Виждаш ли това, което виждам и аз? Сантуса ни предаде! Защото е жена! Не ми махай така! Не ми махай, Агрипи! Започнаха да ни връзват! Помощ, помощ! Трябва да хвърлим товара и да увеличим скоростта. Трябва! Помогнете ни! Спасете ни от здравната каса! Помощ! Помощ! Спасете ни от здравната каса! Помощ! Помощ! И проверяващият! Помощ! Не мога да дишам! Не мога да дишам! Новия здравен закон ме задушава! Помощ! Помощ! Доктор Радеве! Здравейте, мили мои! Така да се радвам да ви видя тук. Сашо? Елена! Дойдох. Къде се появи? Баракудо моя! О, сладък моя Полон! От дълбините на твоето подсъзнание. Сашо, защо с този патос смесенуваш с коси от пурпур и напевно настроение? Преди да се нуваш така, моля ти. Излезъл е Делю млад Хайдутин, мамо, войводин. Така, детенцето влязло. Малката горичка. Сашо, трябва да поговорим сериозно. Александър! Филипов! Благодаря. Съгласен ли сте да встъпите в брак с лицето Диана Цолевска? Започва да гори едно гуще на радост.